Ето, сега ви показваме полеви условия как се прави цялостен оглед на Hyundai X35 2.4 бензин в автосалон. Отдолу проверяваме шасито за корозия, удари, заварки, мазано, клепано. Гледаме пружини, амортисьори, изпускателна система, азотохъвко състояние, диференциал, кое 4x4, има ли маслова тръбгранетата, в случая доста пуши автомобила, което не е нормално, не е само конденс пушка. Тук забелязваме корозия под праговете, изпускателната система също е доста силно корозирала и предния мост има доста връжда. Също така, предните дискове и апарати са силно корозирали. Главината е тръгнала доста сериозна връжда отдолу, както и по носачите и цялото качване. Гумите са до тащата. Отвънка има доста външни древни забележки наистина, но ги има почти на всеки един детайл. Жълчици, отраскано, ето пушка от колата. Колата доста е седяла. Гумите са спаднали задните, едната даже направила една джанта, иначе отвътре като цяло е в нормално състояние за тия 200 000 км пробег. Двойна панорама, отпред и отваряема, работи. Рейката има леко почупване и лувче, иначе 4x4 работи. Общо взето всички тестри работят, само без климатика. Климатика не тръгва, защото няма фреон. Налягането е слабо. Огледала и още всичко сме тествали, функционира. Предната шофьорска седалка има забележки на пукана кожа и страничния плод е скъсан. Ще ви покажем след мъничко. Лара има така на няколко места обслужвания, иначе в оригинален вид няма тапицирано, няма шито. Ето тук има удрано по колонката. Вратата също има на няколко места удрани елементи отвътре. Ето и седалката, където ви обяснихме, че има скъсано и напукано. Пластмасите имат няколко елемента надрани. Всичко това го заснемаме за клиента ни, който няма възможност да присъства, така че правим огледа без него. И трябва всичко в детайли да го покажем. Диагностика след малко ще включим, ще покажем всички грешки, които има, живи данни, на двигателна скорост и налягане на скорост, има ли лоши запалвания, в случая мотор е с директно впръскване и верига, 2.4 бензин е. Капризен мотор цяло не може да сложи газ, но е доста по-скъпа газовата от обикновеното впръскване. Тук в случая GDI моторите харчат и бензин и газ, дори да се газифицират. 20/80, 30/70, в зависимост от класа газова уредба. Ето и диагностиката. Има две грешки само за падал акумулатор. Акумулатор наистина беше това, като отидохме, подали сме и то с бустера. Тук в случая влизаме в мотора. Гледаме оживите данни, волтаж на дюзи, мисфайри дали има и абсолютно всичките стойности на ваноси и всичко. В случая нещата са в референтни стойности на такова, но пушка отзад е доста сериозна. Да се разпуха. Ако и вие имате нужда от оглед на автомобил, предлагаме цялостни огледи, двигател, скорости, окачване, течове, удари, ръжди. Абсолютно всичко се проверява, не е само да пуснем една диагностика и се тръгнем от автомобила. Обясняваме силни слаби страни на модела, какво трябва да се подготвите като бъдещи разходи, обслужването, колко излиза като пари и абсолютно всичко получавате за автомобила като информация. Ето сега ви показваме двигател в състояние, има ли течове, омазняване, мит ли е, не е ли мит, в случая не е мит. Ето и външните забележки, на снимки сме наблегнали на тях. Така че получавате цялостно състояние на автомобила от всякъде, всеки един елемент, детайл, подобно. Потърсете ни, за да ви обясним всичко, от което имате нужда.